Процесът продължава, Барбани. Какво ще кажеш? Нямам работа. Ама що да чел при ние шапката? Ами аз от време на време сменям, защото шапката ми на форма за гледа. Виж, ли как ми се обаче? Сигаш ли тия се? И решихме да ги. Ами, колко си не знам? Три, четири, с вандализма. От другия страна с материалите, защото зима сега трябва да се. Ето това хората, които са бъркет, които трябва, и достатъчно. И сега всичко при, ако успеят, имаме и приятели, фотографи, които идват с снимат, правят, то ще използваме и вечерната светлина, тя с лампи. Това пише ли, не ги свика на пролетите? Повика на пролетите. Да, напрежение, че... Свърши ли те работа? Аз като те не виждам, като е майка ти. Тя не ми каза, че ти трябва тел. И първо тел, тя трябва да дадеш да го си. Ще свърши работа ли се? Без да я развивам. Трябваше да ви. Добре. Крачка е 3 часа плакат. Добре. Аз вече казах, че си пълзи с стресът. Тук имаме и камера и осветител. Камера е върна към си. Слънце следобед. Не, те нещата си имат такъв път, тази работа не е следствие само на едно трубване. Аз миналата година имах една работа пак на подобна тематика, тази, която беше бряг. С отливката, фигурата с кутената работа е в момента в окръжната изложба тази работа с дървечето, която е 8-я ден. Това е просто един проблем, но различни страни. Но края ги отписнаха работа ми просто силно. Колко часа? Часът е... Кой ви плаща? Ха, никой не ни плаща, бе. Не трябва да ни плащат. Е, сам вие как са направени? Добърза ли са? Те имат... Ето как почва работа, е. Отдолу. Е, както се казва, нашия учител казваше отвътре навън. Е, сега. Стария ни даскал, викаше, нещата хем ги има, хем... Нещата хем да ги има, хем да ги няма. Вижте. А, вали, мисли сега какво искам да кажеш даскал. Хем да ги има, хем да ги няма. Това е един от законите на кръстата. Красивото. Хем го има, хем го няма. Ей, на добре, как си мислите? А? Добре. Ще опаковаме и баня там. Ще си искаш. Ще има нещо, ще направим нещо заедно, ако има за мен там. А? Има за война да губи. Ако... Ако... Там един балон. Там не са балони. Бързо, бързо, тук е една пътърба отзад. Ето като по-надъл, по-надъл. А, ето. Ето, виж как стават нещата. Ай, тук е една. И чакай до него. Стълба, стълба, стълба. Не, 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 не. Стълба. Операция. Там ли? Отзад няма да има една. Е, тя има. Къде са? Да, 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 да
Дети ми билети. Ами тая бецетна. Малко да ти дърча. Ами да, айде, стига толкова. Айде. Айде. Няма къде да я сложа, бе. Добре. Няма къде да се сложа. Ласка тебе да хвана калема. Я така. Как е, капитане? Златната. Вятъра не е насрещен вече. По пътя. По пътя, а? Курса на байкино. На думи топки. Трак. Трак и готово. Лидер, мога посещавам на жена си. Да, знайде. Ако не знаеш, ще го знаеш. Си дъщери. Ще знаеш ли пред? И аз вада клещи. Да, ти уважаем. Штрак, не каза штрак. Штрак ли? Штрак, полиетилен ли? На френски пак ли? Не знам как ли. Пластик. Пекалитик. Пекалитче. Пекалит. Една 0-2. Дари, това е последната планче. Това е коопериране. Дари, чао. Дари, пък... Довете да... Къде ще ходим? Къде ще ходим в Ръбдър? До освещаване работа. Кой ще черпи да... Къде ще освещаваме работата? Къща, мъща? Да, ако стана цели. Ако не е официално вернисажа, ще утре. За нова година. Чао.